Здравейте! През третия месец от моята бременност отново се чувствах много добре. Болките и напрежението в гърдите ми изчезнаха и започнах да се чувствам наистина като една щастлива бременна. Започнах да използвам също така козметика за бременни, за да може да се подготви кожата на растящото ми коремче и на бюста ми, разбира се, да бъде по-еластична и след това да няма последствия от бременността. През този период също така забелязах, че съм станала по-чувствителна и по-емоционална. Започнах да се радвам и да се разстройвам от най-малкото нещо. Също така много бях нетърпелива този месец да отмине по-бързо, защото знаех, че с приключването му вероятността от спонтанен аборт вече ще бъде почти минимална. Относно физическото ми състояние, единственото, което ми създаваше някакъв дискомфорт, беше честото посещаване на тоалетната по малка нужда, особено през нощта, но знаех, че с нарастването на бебчето това скоро ще отмине. Все още не усещах малкото човече в мен, защото беше прекалено рано, но знаех, че като втора моя бременност, това ще се случи много по-рано от първата, на може би някъде към 17-18 гестационна седмица, както доктора каза. Също така, през този период направихме много важни изследвания, а именно едното от които е биохимичен скрининг на кръвта. Той оценява риска от раждането на дете с синдром на Даун и други вродени аномалии на плода. Също така на ехографския преглед доктора оцени размера на анухалната транслуценция, която също е предпоставка, ако е увеличена, за раждане на дете с синдром на Даун. Слава Богу, всичко беше наред. Изследванията бяха нормални и аз продължих верна напред с надеждата, че на следващия преглед при моя гинеколог вече ще разберем и пола на нашето бъдещо детенце.